ние сме си го извоювали участието в този проект. А това, че преминахме съгласно новия закон към община Сандански, стана факт те да станат бенефициенти. Но ролята на община Сандански, и аз затова им благодаря, че те успяха да се вместят в срока до 26 септември, да подготвят проектното положение. Защото ако това не го бяха направили, нямаше да бъде факт подписването на договора с Министерството на регионалното развитие. Тоест, има общини в България, които за нашите училища не можаха да се включат в написването на проекта, на проектното предложение и пропадат тези средства. Така че това е ролята. Съвсем накратко да опишем още веднъж какво точно ще бъде направено. Значи, саниране на училището, най-важното нещо, на тази част от сградата, която до момента не е направена. Това е южната част на сградата и част от ниската част и старата сграда, които са от към гимназията и Кочо Чистименски. И от към Кочо Чистименски. Това е основното. Ремонт на физкултурна площадка, нова физкултурна площадка, ремонт на физкултурен салон, абсолютно цялостен вътрешен ремонт на училището, подмяна на парна инсталация, подмяна на осветителна инсталация, подмяна на ВИК инсталация. Има и средства, които са заложени за подмяна на ново оборудване, чинове маси, някакво оборудване има за професионалните направления, така че смятам... Пълен напред и училището, ако не до края на 2017, смятам, че до 2018 година средата училището ще има нов облик и то много добър. Толкова много проекти имаме, че ние бяхме обявили, спомняте си, че експедиция през месец поход към Европа, през месец ноември от 1 до 20 ноември 48 ученика и 13 учители бяха по различни проекти в Европа. Сега отново започваме и продължаваме някои от тях. На 19 февруари 16 ученика от професия агроеколог. 11 и 12, а включихме и двамата най-добри ученика от 10 клас. Т.е. всички ученици от професия агроекология, 16, ще бъдат на доседмична производствена практика в Брага, Португалия. Това е проект като част от участието ни в консорциум по програма Еразъм дейност К1. Това е мобилност на ученици, провеждане на практика в чужбина. След това през месец март по К2 стратегически партньорства 12 ученика и 4 учителя ще посетят Севилия, Испания, където ще вземат участие в проекта Зелени умения за социално земеделие с партньори от няколко европейски държави. По-нататък май месец сме домакини на заключителна среща по проект, на който ние сме координатори. Това е проекта Заедно можем от 8 до 12 май. Тук ще бъдат представителите на 5 европейски държави и ще приключи този проект, който е 2015 година. През месец юли, от 1 до 15 юли, 10 ученика от професия Организатор на туристическа агентска дейност заминават за град Кемниц, където имаме спечелен проект отново по Еразъм дейност 1, където ще проведат двуседмична практика. Продължаваме и след това още една група през месец ноември. В същото време в момента подготвяме новите ни проекти по тази дейност. Почти е готов проектът. Крайният срок е 2 февруари 12 часа. Ние ще подадеме проект, тъй като едно професионално училище има възможност да кандидатства само с един проект по дейност едно, но имаме възможност чрез консорциуми да кандидатстваме по още проекти. Ние участваме и още в два консорциума. Надяваме се и да бъдем одобрени. След това започваме нови подготовки за К2, така че работим страшно много по европейските програми и проекти. Благодаря.